Колко? Може да го загръщиш, ще го правиш. Взема го. Подмисъл, нали? Правим малко такова са. Та зима беше доста... Тази студена зима умори всички болести. Няма болест, няма нищо. Само после... татък има още го нарисува. Що става, майка? Сладки ли? Чай направим клипа малко. Мучитат ти ми работи. Няма ето, няма да такова. Няма да... Да. Ще е напълнителни си цели. Едно напълнителни си цели. Знаеш, аз сутър ще минавам, ще говорим. Аз ще ти кажа какво ще направим. Супер се, открито отпреде всичкото, да дишаш. Горе най-важно, дъха изчезва. Рах, няма. Да виждате болен гълът? Няма. Хайде да дадем на разпълнението. Не е да, ето ви разпълнението. Чакай да трябва да минете с колан. Тук ли лампа? Пио гаси ли кога? Да, цъка. Пио обаче белите бяга ги направи. Не ми е кеф, така. Той болче ги събра и... Да. Ево. Я чакам да стопи да бъда го чиста, защото това на студой, то всичко го право замръзна. Да виж, въздухи на всичко. Деше влезе. Едно време Владо, дето видял Сърбия, те и разправяше, че Сърбия ми казва, ако има прах, няма да говори за съседание, ще говори за жени. Ако има прах в гълбарниците, за гълъби няма да говори. Някой в не направи ли го тъй? Вентилацията е... Вентилация. Виж колко открито насякъде всичко. Тук като гледам, че се допушили с Мелон, мелон, с всичко. Какво? твой единия гълбарник е те, нали, с такова с опреде. Искам, Да, тук са работи. Ами, плати му? Аз също съм знал, всичко е. Те си ще почне да се гонят вече вече. Сега се затопли. Ти скоро ли ги събра? Това взимат са събрали. Като ти манеш купите, те спират. Кой ще прави? И купите да тук, те тут мога да... Перфектно тук, перфектно. А? Перфектно. Где ще влизат с... Да. Къде изчезна пари, трябва да ти дам, да. Май имаш минимал. Голяма сте супер направо. Бъденките са червени, после пускат бял. Белгийски десмет червен. Като ходех на Олимпиадата в Остенде, го купех от един сърбен. Нямате ли го поне да червен?
Белгия. Това е от него. Голямо. Ти си... Стенди в кубе. И да смет, че ставам за кръпно. Бъде този. Не черни. Червени. Не черни. Той е взял. Ето. Това е като кошки прави. Да? Вземи го на ръката да виж. Гълъб как трябва да е. Този гълъб е шести на световно първенство. Този дед летя в Унгария. Нали? Да. Тъс ли гълъб? Сега батнатка искам да не може. Evo от оригиналната свети. Женска? Женска на световно първенство. Какво правиш тук ти? Айде марш долу! Марш долу! Чуваш ли? Пардак! Той нали като собственик има Марш долу! да се откупи Да. от първи на гълъб. Ти баща е какво го направи? Той изде да не може да такова. Трябва да замота. Ама аз имам... Имаш кръв много, не? Имам още една такава женска и имам два мъжки. Това кръвта седи. Ти представяш с Унгария, това е конкуренция сега. Хайде. Митай! Бързо! Маса пари за гълъби трябва. Само най-доброто. Те дисмет, който... Как да тръгна сега ти куче? Бързо! Няма страшно, бе! Няма... Знам. Нямайте му да направи това. Само докато го видиш и на пол тя... Бързо! Чакай да видите. Не заради мене подирем, защото не съм обърнал внимание. Видях, давай. Вечер пускаме едно голямо долу, едно голямо тук, да заповяда. Той има дъб човек. Голямо куче, брат. И сега съм взел... Мъжки ли сега? Тя е женската. Сега съм взел едно мръсно куче. Виж какъв поглед имате само, чакай. Колко води си Мамата си тия, баба. Аре, още издия. Това е най-мръсната кучката. малко погледа и... Коя е? Та с черната. Да съдиш вече. Черната. Черно и бялото. Шарната, да. Тя бялата по-кротка беше преди, ама не знам сега като е родила вече. Какво правиш, моето момче? Айде. Дин, Райчо. Няма страшно. Айде. Айде, моето момче. Айде. Айде, батни. Виж колко елементарно съм го направил. Ма кой е лимитарен? Той е супер тънко каталог, бе, човек. Тук къде ще има болен гълъб? Да ти разпълните станали като тухли. Може ли болен гълъб да те тук рамена? Чай да виж какво ще учи. Лавка! Пардак! Чуваш ли? Няма бяз, братка. Няма бисунгер. Чай да виж колко ще има. Лавка! Берта, лавка, как сега ще е? Куче. Майко, да ти питбули тук. Лавка, ставай тук, ето го. Лавайте ли, че? Това е беби. Манинко ли? Бебе. Лава ли? Про да бяха, аз. Кани Корсо. И тази ще ми да го направя. Така ще ги... Лавка, айде. Ела, величка, ела. Айде, ела. Ела? Ела, величка, ела. Ти по-голямо ли става? Няма бяз, братка. Малко по-ниско от ти, обаче по-много мускули. Здравей. Здраво. Гледа да го виж